Електронната музика е музика на настоящето и вероятно музика на бъдещето. Тя намери прием в редица страни. Вие сте пионерът на нейното разпространение в България. Всъщност как се създава електронна музика? Навярно е свързано с доста трудности технически. Да, предимно от технически характер, защото тази музика се създава по електронен път и всички темброви нюанси, които се извличат от апаратурата за синтезиране на звук, трябва да се обединят в едно общо цяло. Едно цяло, което вече носи атмосферата, специфичната атмосфера на електронната музика. Това изисква много време, много творчески експерименти и много търпение също. За вашето експериментално студио вече се заговори. На какво разчитате, всъщност, на какво залагате? Търсите ли последователи? Търсите ли публика? Имате ли концертна дейност? Тази вечер ние присъстваме на една чудесна инициатива на клуба на Младия търговски работник, която е свързана с един цикъл електронна музика и това е третата вечер от този цикъл. Всъщност за експерименталното студио. Експерименталното студио съществува от 1974 година и като всяко експериментално студио и всяка експериментална дейност, в началото беше трудно да се започне. Но след като се създаде някаква, макар и минимална традиция, вече електронната музика започва у нас да намира почитатели, което е един радостен факт. Още повече, че синтетичната музика навлиза в програмите на радио, телевизия, много филми се правят, озвучават се, правят се специални музики и звукови ефекти съответно за тези филми. Също театрални постановки, така че в общи линии електронната музика вече зае едно, може да се каже, достойно място в сред другите жанрове на музика. Thank you.
Thank you.